Hi guys, today I want to say something. Така, аз мога да говоря на български, но просто ми беше по-удобно първоначално да почна с английски, но мога да ви говоря и разбъркано. Значи, не си актуализирах нова апдейт, който е само, че имате ето тук това нещо, това и слънчево време. Аз искам сега да си го направя на слънчево и затова ви съобщих това и ви показах новия апдейт. Нямате нищо ново тук, ако мислите, че имате. Ако ви показва това хич не е вярно, миналата седмица го видях, че го има. Така че може някой път да ви излъжем. От тук можете да си вземете много неща. Препоръчвам ви тази чантичка. Тук. И това хладилниче с неща. Те ми харесват най-много от всичките май. И да. Искам да ви кажа също, че тези не се плащат и това. Както виждате, отдолу ви пише gift. Когато ви пише climb or gift, това означава, че не се плаща. Отдолу, като имате сметка, се плаща. И това да ви кажа, само се плаща, добавя ви 2 човека. Доста е готино. И това също се плаща, ако искате. Така че не мога да ви направя нищо за вас. Тук за парите всичко трябва да се плаща. Мисъл, ако искате да... вижте, сега ще ви кажа за какво стана въпрос. Тези пари отдолу, ето това ви го дава за гифт. И това също. И това също. Добре. Но, ето тук има пари. Тук има пари, тук има пари. Тези пари се отнасят за тези тук горе, които аз нямам, защото аз не съм си платила, защото преди това си плащах без пари. И за това, но иначе искам да ви покажа тук, че тези са, мисля, доста готини, така че сега ще си ги инсталирам. Така че мисля да си направя площадката. И не знам къде ще е тя и мисля да е такава. Разочароване, защото нищо, абсолютно нищо няма. Ето това ще го инсталирам поне. И това също ще го инсталирам. Така че довиждане. Всъщност не, няма да е довиждане. Защото... Добре. Спираме до тук. И сега нека да видим какво има тук. Доста яко. Да, обикновено като парк. Да, в смисъл готино е. Да, това доста ми харесва. Иначе много ме е жал, защото в смисъл ето тук щях да имам смисъл игрално поле за моите деца. В смисъл имам 3 бебета. Смисъл гъм ми е сам. Иначе ето тук имате кучешки парк. Както виждате. Готино, да.
І това е от мен. Чао!